Здравейте, това е предаването Документите. Аз съм авторът и водещ Антон Тодоров. Това е телевизия Европа и радио Европа новините сега. Както обещах миналата събота, темата днес е съветската терористична дейност между 1919-1944 година. Тя е от тази поредица за руската разузнавателна активност, която вече няколко предавания направих, до руско-турската война, след това, пак да повторя, след 89-та година в нови дни. С Янко Гочев направихме една за периода 1879-18 година. И сега дойде времето на един от най-свирепите периоди, който по своята кръвожадност няма аналог в нашата история. Това е период, в който съветите обявяват по-скоро вършат една необявена война срещу България, и то в момента, в който се пръква империята на злото, както беше наречена от Роналд Рейган десетилетия по-късно, най-напред като Съветска Русия, след това от 22-а година като Съветски съюз. Трябва да кажем, и това не е в наша полза, че по мои данни до момента няколко хиляди българи, със сигурност вече над 1000, са имената, които съм събрал по архивите, които по една или друга линия, тук разбира се в тази бройка влизат и руснаци, които са действали на наша територия, говоря и за официалните им представители, като военни аташета и като резиденти, в същото време и хора от други националности, които са тероризирали България в периода след 1919 година. И трябва да кажа, че по мои данни това са вече над 1000 души. Това са хора до един, бих ги нарекал криминални престъпници, хора, които са действали в интерес на една чужда сила, каквато е Съветския съюз тогава. Хора, които наподобяват, и това няма да се уморя да го повтарям, един болшевишки идил или даеш, както искате така го може да го приемете, става дума за днешната ислямска държава. Това, което ислямска държава прави през последните 5-6 години, е детска игра в сравнение с това, което съветските терористи в България, изпращани на различни порции, и не само в България, и по цяла Европа, и по целия свят са действали. Ще обърна внимание за няколко имена, които част от тях са напълно неизвестни. В това предаване ще има много снимки и много документи. Няма смисъл да анализирам престъпленията на тия хора. Мога да го направя, но по-скоро го оставям на вас и на вашата съвест да прецените доколко изобщо е допустимо днес в днешна България, член на Европейския съюз и на отбранителния военен съюз НАТО, да позволява на нейна територия да се извършва една от най-чудовищните гаври в нови времена. Това е да се строят или поддържат паметници на национални предатели, на болшевишки терористи, хора, на които ръцете са изцапани до лактите с невинна кръв. Много от тези хора, за които сега ще говорим, ще бъдат чути и ще видите техните фейсове лица за пръв път. И тук е мястото да кажа нещо, което съм задължен да направя, преди да започна самото предаване, че човек дори да преподава 30 години в Съединените щати, в Калифорния, като се върне в България, пак си остава същия, какъвто е бил. Не мога да пропусна един гнусен опит, не опита, а направо плагиатство, което беше извършено спрямо мои публикации. Ще започна с това, защото искам да го акцентирам и да знаете, че това, което четете ето в тази книга, издадена 2018 година от издателство Факел, с автор Никола Алтънков, частта, която е за руската агентура в България 30-те, 40-те и 20-те години, е 90% преписана по най-безобразния начин от мои статии в вестник Фактор. Най-гадното и най-гнусното е, че позоваването от този човек, който е бил професор в Съединените щати, Никола Алтънков, е извън всякакви научни приети норми. Абсурдно е да препишеш 10 страници мотамо от чуж труд и след това да напишеш някъде с много дребни ситен шрифт по Антон Тодоров и затворено в кавички.
нито има линк към публикацията в Фактор, нито в общата голямата библиография накрая е написано. И това е такова безпардонно плагиатстване на чуж труд. А като знам какъв къртовски труд съм добивал тези материали, които си представям, ако бях публикувал и документите, този професор от Калифорния щеше да ги изпедепца и тях като свои най-вероятно. Изключително неприятно нещо, за което, между другото, аз няма да си оставя нещата така и съм подал жалба в прокуратурата за плагиатство, вероятно ще заведа и гражданско дело. Не бива да си оставят тези неща. Това е, значи този човек се прави на антикомунист, същото време по такъв безпардонен начин ползва чуж труд. Ама аз казва, съм ти написал името. Не, човече, няма да ми крадеш труда да приписваш 10 страници от мои публикации. Това е нормалното, ненормалното поведение в цялата работа, както и на неговия издател Румен Леонидов. Бях задължен да го кажа, защото много хора, това е една супер скъпа книга, която вече е разпродадена напълно и читателите, които я четат, едва ли са забелязали този сретен шрифт, че 10 страници за съветската агентура са директно копи-пейстинг, направени в тази книга от мои публикации, което е просто абсурдно. Това е такъв абсурд, който не мога да намеря обяснение как човек на 88 години, професор, пак ще кажа, в Калифорнийския университет бил, преподавал в Щатите, се държи като българче, което все едно не си е подавал носа от границата навън. Толкова за Никола Алтънков и изплагиатстваните му неща. Там, между другото, и от Крум Благов, Бог да го прости, частта, която е за атентата 25-та година, копи-пейстинг. Изобщо абсурдно нещо се получава. Аз наистина съм бесен на тая наглост. Така, това предаване е продължение на предишното предаване, за което анонсирах и миналата събота. Предишната събота говорихме за болшевизацията на БРСДП и превръщането й в антибългарска банда. Казах някои неща, които ми се струват важни за хората, които представляват коминтерновското разузнаване и хората, които представляват тогава в центъра, който ръководи балканските операции на Коминтерна, на военното и на външно-политическото разузнаване, които са разположени в Виена по това време. Загаднах за нелегалните канали. Сега в това предаване ми се иска, разбира се, това ще бъде една стотна или може би една хилядна от това, което може да се каже, което съм събрал през годините. Тук е мястото да кажа, че напукна Алтънковщината, живот и здраве до края на тая година или началото на другата, ще издам двутомник, който ще се казва Съветския шпионаж в България преди 9 септември, в който ще има и биографични справки за тези хиляди, за които споменах, и снимки, които съм успял да намеря, а вероятно като приложение, като допълнителен том към тази енциклопедия, ще вървят избрани документи по същия начин, по който в тази поредица документите, която издавам вече първия том, който излезе преди 3 месеца, ще има сигнатурата, от кой архив и дано повече хора да могат да разпространяват познанието за националните предатели, на които, пак ще кажа, има паметници в момента. Ако отидете в Плевен, пред областното пътно управление има паметник на Иван Винаров, кадрови офицер от ГРУ, килър, терорист болшевишки. Стои паметника му там. В Кайлъка има и паметник и паметна плоча. Браво на така демократи и свободолюбиви плевенчани, които претендират този паметник да бъде премахнат. Дано да се намери най-накрая някой с познание за българската история. Дано тези, които гледат това предаване, най-накрая да им светне под шапката, че тези хора са терористи. И те, и Цвятко Радонев, на който в село Крън има паметник, и онези, които има паметник по морето, където са правили точно тези нелегални канали. И като казах за нелегалните канали, започваме с един от тях, Благой Касабов. Това е много малко известен човек. Тук ще покажа едни спомени от секретните партийни архиви за нелегалния канал за оръжие. Колеги, 1-1-1-2. Дайте да покажем. Това са спомени, в които се описва дейността на Благой Касабов за пренос на оръжие, на взривни материали, за боеприпаси, за нелегална литература и все подобни дейности, които според мен, а и според всеки български патриот, представляват национално предателство. През тези нелегални канали, първо, още от 19-та година,
започва инфилтрацията на съветска агентура болшевичка в България. Пренасят се оръжия, с които започват да се извършват атентати и убийства на представители на публичната власт в България. Започват да се с взривните материали да се изготвят, говоря за 19-20 година по времето на Стамбулийски, когато Стамбулийски запознал се в затвора с един от руските агенти преди 17-та година на охранката, какъвто е Антон Пруткин, знаменитият терорист, го прави градоначалник на София и този е замесен в няколко атентата срещу белогвардейци в България, опит за убийство на руски философски теоретици, които изнасят лекции тук. Изобщо килър от класа и като казах Антон Пруткин, може би да го покажем веднага, за да може зрителите да правят аналогии и да запомнят тези лица. Когато утре цъфне, защото аз очаквам и Антон Пруткин да му направят паметник най-скоро скоро време, защото, примерно, неговите мемуари, записки на моряка са издадени 97 година във Варна от една огромна фирма, която се занимава с митнически услуги. Тя е така главният собственик, е бивш кадрови офицер от ПГУ. И нищо чудно, утре същия човек, който издава мемуарите на Пруткин, в които той лъже безобразно Пруткин, че не е бил агент на охранката, утре да му вдигне паметник и няма да има кой да му каже мъц. Защото виждаме как в отделни, по морето особено, е станала тотална русификация. Паметници на руски царски генерали, сега в Поморие, в Бяла, паметник на главореза Жуков. Изобщо срам, срам, голям срам за България. И това е, не разбирам, тези хора, историята си не познават, някой купува ли ги, каква е причината за това отцерогателство, което представляват тези паметници. Това са, пак ви казвам, това са natural killers, това са родени убийци по порождение. И Жуков, и тия нашите. Дигаш паметник на Жуков. Кой? Който е карал да разминират минните полета около Берлин по време на берлинската операция, ранените войници с краката си, тези, които е смятал за леш. Той е. И затова има такива гигантски жертви при, така го наричат, съветския касапин. Между другото, съден след това 47-8 година за мародерство. Прибира с няколко вагона откраднати килими, мебели, каквото са сетите, утвари, просто каквото ви дойде на ум, този човек е съден за това нещо. Но тия неща не се знаят. Така, да покажем Антон Пруткин, 11-1-11-3. Антон Пруткин с неговата жена Мария Рускиня и с негови приятели, казвам чист български акрани. Ето ги, погледнете, той е левия, все едно Ал Капоне, виждате. Самия Пруткин е абсолютен масов килър. При това човек, при тях винаги има особена петимност към крадене на пари, към така печелене, да го кажем в кавички, на пари по най-различни начини. Този човек е убирал евреите изключително много, защото е правил нелегални курсове с тях, има обвинение, че е потапял дори кораби с евреи, от които е взел пари. Изобщо много гнусна личност, която е ликвидирана 1942 година като проболшевишки престъпник, такъв какъвто представляват всички тия парашутисти, подводничари. Ние днеска в политиката имаме хора наследници на тия национални предатели и без да им мигне окото, аз не знам България каква прокуратура имаме, какъв съд има, каква жандармерия. Не е допустимо това да се случва. Няма го в нито една страна на Европа. Ние сме пак някакъв Джурасик парк, което е обидно за нас, които сме истински български патриоти. Абсурдно е това нещо. Така, продължаваме с още спомени от секретните партийни архиви. Да видим, като казах, днешни наследници на уния терористи, да видим едни спомени на Борис Томов. Това е един от завеждащите нелегалните канали. Той е бил студент в Берлин. Каналите са били през Югославия, през Австрия. Имало е други канали, които преминават българо-гръцката граница. През България, Турция, оттам за Русия е имало друг канал. София, Варна, Одеса, Севастопол, четвърти или пети канал. Десетки канали. Няма да ми стигне цялото предаване да ги изброя и да посоча хората, но така фрагментарно с времето ще наслагваме, ще описваме образа на тези национални предатели, за които днес много малко българи си спомнят. Запитайте се колко от тези хора, които сега ще изборя в тези
4 части на предаването са ви познати, да не говорим за документално някой да ви е показал нещо за тях, камо ли да ви е показал лицата. Спомни на Борис Томов, за кого? Недялко Бойкикев. Дайте, колеги, 2-1-2-3. Недялко Бойкикев, те, които така са по-паметливи и познават фалшивата стара, те наречена десница, която аз наричам кучето, което мялка, защото тя няма нищо общо с дясното. Вижте сега един от лидерите. Стоп, задръжте това факсимиле. През 25-та година бях приет за член на БКП в партийната група за съдействие в Берлин, в която членуваха другаря Бойкикев, Велко Македонски, Сава Гановски, Иван Стефанов, Стефан Димитров, Йордан Чернев и други. Той другар Бойкикев е кой според вас? Естествено, това е дядото на днешния десен лидер, антикомуниста Христо Иванов Бойкикев. Този човек, Недялко Бойкикев, като студент в Берлин, става председател на комунистическото студентско дружество НАРСТУТ. Тая организация разгръща изключително отвратителна дейност срещу тогавашното управление в България, което спасява страната точно от болшевишките престъпници, които започват да нахлуват в нея след 19-та година. Разгръщат изключително просъветска дейност, която се изразява в правене на изложби, избирателно представяне на снимки, фалшифициране на данни, фалшифициране на свидетели, показване на абсолютно неслучили си неща, използване на това, което днес ще наречем фейк новини или дезинформация, за да представят тогавашното управление, примерно Александър Цанков, че бил кръволог, че имало някакъв бял терор, глупости на търкалета, каквито не е имало. Имало е защита на държавата срещу болшевишки терористи, които проникват на територията на България, и апотеоза на тяхната национал-предателска сатанинска дейност представлява атентата на 16 април 25-та година, апропо подготвен, организиран, логистично подкрепен и осигурен с взривове от Герил през Виена. И ще покажа за пръв път документ, в който ясно да видите как началника на партийното разузнаване по това време, Йордан Панов с прякор Шемшето, си признава откъде е внесен взрива за атентата Света неделя. Край на първа част на предаването. Новините по ТВ Европа и Радио Европа, новините сега. И след това продължаваме във втора част.